това, което ще правим днес, е само едно начало. Няма как да научите нещо на 10 000 години за един ден. Това е невъзможно. Единствено ампутацията решава проблемите с едно движение. Така че, това, което ви съветваме, сега каквото сме направили, взимате една визитка, пишете ми на мейла упражненията, само тази думичка, и аз ви изпращам 20 серии, които съм снимал за телевизията, с уроци. Как се прави това всяка сутрин? Да бъдете здрави, и на децата, включително, както се казва, от памперс до памперс, това действа. В парковете в Китай знаете, че от такива дечица до много възрастни хора правят всяка сутрин тай чи и чикунг. Чикунг означава време за енергия. Време, когато се събудя, да вкарам енергията в себе си, защото аз излизам от летарки и няма как да скоча като Левски. 8 метров дълъг скок, както е направил в, знаете, в Калия Мегдан, крепостта в Белград. Това няма как да се случи. Затова всеки ден обръщате внимание на тялото си поне по този начин. То е съчетание на 5 основни елемента. Първото е дишане. Номер 2 е движение, раздвижване на енергията по онези енергийни центрове, които съществуват в нас. Номер 3, това е правилно движение. Номер 4 е ориентация в пространството. И номер 5, което е най-важно, подреждане на мисълта. Тъй като непрекъснато мисля кое ми е ляво, кое ми е дясно. Време за енергия има всеки един човек. Целият комплекс е 10 минути. На здраве. Трети път се казва много здраве на доктор. Не знам да знаеш. Така. Значи, време за енергия би трябвало да има всеки. Това е само 10 минути. Нали сте виждали какво правят кученца и котенца сутрин? Те се боричкат и се готвят за деня. Защото, както казахме на предната лекция, ако не ловят, те са мъртви. Умират от глад. Ако ловят и успяват, няма как. От хищниците ние научаваме този урок, а не яденето, примерно, на месо и гледането на кръв. И да имам малко повече зъби, т.е. да имам зъб на той и на оня. 32 ни стигат. Така, първото упражнение, което ще направим, е да отворим краката на широчина на раменете и да бъдат успоредни ходила. Защо? Защото раменете се проектират от таза, таза се проектира върху коленете, които не трябва да са разтворени или събрани, и долу се проектира върху глезените. Това е правилната изправена позиция. Поставяме ръцете тук, като един конт, който се е вдигнал на задната си крака и леко подгънати крака. Подгънатите крака означават, че аз пружинирам. Т.е. не е необходимо да клекна, че да скоча. Аз съм готов да скоча веднага. Готов рефлективно. Сега какво правим? Загребваме вода отдолу и я поставяме надолу, към земята. Взимаме водата и я поставяме надолу. Още веднъж, много по-бавно. Един и два. Вдишвам. Издишвам. Както едем от едно място и изкарваме от други места, вдишвам през нос, излиза през уста. Защо? Когато влезе през носа, целият този път затопля въздуха, дори да бъде минус 20. Когато излиза, трябва много бързо въглеродния диоксид да напусне тялото, защото той е отровен. Ето затова правим още веднъж упражнението. Загребване. Ще стане хора от вас, както се казва. Като направих нещо хубаво като дете, баба казва, ще стане човек от теб. Обратното, като нещо лошо, няма да стане човек от теб. Сега дали съм станал, ще е трудно да прецени, но тя живя дълго време, така че можеше да каже, че е станало нещо от мен. Второто нещо, което трябва да направим, освен това нещо, е, като си поема въздух, да се съсредоточа в тази област на пълпа. Това нещо се нарича Тан Тиен център. Там е земя. Тиен е небе. Като си отворя ръцете нагоре, ставам като буквата Х, само че малко посплескане. Тоест човекът е нещо между небето и земята. И ние трябва да вземем енергия от земята, да я качим към небето, да я оплодим и да я върнем обратно. Това прави човек. Колкото и това да звучи като една красива басня или приказка, в него има смисъл. Защото ние наистина се храним и от небето, и от земята. От небето идва въздуха, от него идва слънцето, лунната светлина, която знаете, че влияе не само на жените, но на моретата и океаните и на покълването на растенията.
и естествено от Земята с всички нейни придобивки. Ние сме земни от първата до последната клетка. От тук сме родени. Не сме някакъв космически материал. Само духа идва някъде от друго място. Готови. Още веднъж, мислейки за този център. Усещайки как той се надува и се връща обратно. Готови. Три. И... След като ще продължим с работа върху ръцете. Китайците започват работа върху краката, но тук мястото е малко. Ще направим много набързо тези неща за краката. Вие ще ги видите във видеото. Той е разделен на 20 серии. Всеки ден по 12 минути. 2 минути приказки, 10 минути практика. Това е най-добрата пропорция. Тоест, ще чуете в началото какви са упражненията и виждате как аз ги изпълнявам, разбира се, в студиото на телевизията. И сега ще направим същото нещо. Правим същата тази работа, но сега вече ръцете започват да правят друго движение. Това. Един и два. Един и два. Вижте как китката се счупва навътре и обратно. Все едно затворена китка, отворена. Изобщо в Китай сте чували за принципа инь-ян. Женско, мъжко. Тъмно, светло начало. Раждащо и пораждащо начало. И така нататък. Всичко в Китай е така. Както има ден и нощ, има цикли в живота, има пролет, лято, есен, зима, смени. Тази цикличност те я виждат и във всяко наше движение. Клякаш, за да скочиш. И така нататък. Започваме. Вдишваме. Това беше първото движение. Ще виждате такива прости движения непрекъснато в тези лекции, които ще видите, които ще може да гледате и ще може да повтаряте заедно с мен. Гледате телевизора и работите. Както казват турците, кьорно сун табела, гледаш и работиш. Второто движение, което ще научим, е малко по-трудно. Значи, това движение ще се опитаме да направим така. С двете ръце да повдигнем нагоре, да отворим, да ги кръстосаме и да отворим навън. Още веднъж заедно с мен. Нагоре, отварям като прозорец, кръстосам ръцете, отварям и пускам навън. И пак така. Един. И два. И три. Тъй като е на две части движението, вдишвам, издишвам, вдишвам, издишвам. Готови. Три и вдишвам. Дишай пак. Тук някой ме пита за народните танци. Кой беше този човек? Има ли го тук? Браво! Ако той беше до мен, ще веднага да забележи Соко Реген. Вие сте професионалист ли? Не, но танцувате здраво с дупата. Браво! Така, значи, аз съм почнал от дете с народни танци, 4 годишен. Веднага човек хваща разликите. Каква е разликата? Веднъж правя така и дясна ръка е отгоре. Веднъж правя така и лява ръка е отгоре. Така, мъжкото и женското в тялото ми стават еднакви. Тоест, аз правя така, че тялото ми бъде абсолютно хармонично. Запазвам тази хармония и естествено отделение на тялото. Започваме още веднъж. Поправете си косите. Три, четири, вдишвам. Запомнете коя ръка беше. Сега другата отгоре. Браво. Тоест, китайците казват, главата не е само за ресене. Трябва да мисли. Затова подреждаме и мислите си. Мисля кое е ляво, кое е дясно, на къде да се обърна. Аз тъй като професионално имам и масажен, освен лекарски кабинет, всеки ден аз работя с пациенти, които идват за масаж. Това са между 25 и 30 хиляди масажни движения на ден. Ако ги правя само с дясна ръка и така, финита, т.е. аз ще бъда абсолютен инвалид само след една година. На ден съм имал 17 масажа, представете си по един час. Когато имам много, много, много пациенти, отивам в друг град, има много такива желаещи и болни хора.
как става той? Това са няколко милиона масажни движения на ден. Трябваше да бъде развалина в момента, трябваше да видим така с количка, да ще представим. Затова ляво и дясно, учете се да пишете с лява ръка, да рисувате, да си миете зъбите, да ядете. Дясната, говоря за десноръките, дясната и тя е научена така, и тя не е можела нищо. Отделете и време. Защото ако вдигате гири, всеки ден с дясна ръка ще получите една такава баница или козунак, а другата ще бъде като на някакви хърба. Още веднъж правим това упражнение, мислейки за ляво и дясно. Готови три и вдишвам. Смеляй. Отлично. Ще го правите повече заедно с видеото, не ми се свиди, просто ви го пускам. Да сте живи и здрави, правете го, това е здраве. Тибетската клетва, между другото, която аз им е казвал на тибетски, завършва така. И ще бъда щастлив, ако нямам никога пациенти. Това значи, че всички сме здрави. Иначе много здрави. Следващото движение е малко по-сложно. С едната ръка повдигам нагоре, вижте как е пръста, и пускам надолу. Като пусна надолу, веднага другата нагоре, обръщам и пускам. Готови. Три и един. А, другата. Три завъртам и обръщам. Четири. Завъртам навън, седно, че взимам. След което давам. Не мога само да взимам. Взимам, давам. И пак така. Взимам и давам. Взимам и давам. Ако го правя това, никой няма да съм взел навън. Както си давам. А само взимат, нали знаете кои? Кои плуват така? Митничари. Това е митничарски стил. Сега, и адвокатите. Има такива весели професии, ние не сме от тях. Наказват между другото митничаря, знаете, два дена без наряд. Това е голямо наказание. Готови? Двете ръце заедно. И един, вдишай. Облегчаващо е, когато човек дава. Китайците казват, дай и Господ вижда, че ръцете си ти празни и пак ти дава. И пак дай, и той пак ще ти даде. Тоест, а лъж вели ще да върви, поне с Господ, ако не с нещо друго. Сега да опитаме нещо малко по-трудно, което ще видите. Там ще имате време да си го отработите. Поставяме долу двете ръце и тръгваме с едната ръка. Вдишай. И спирам тук. Сега долната. Раз, два, три. Да ги разменим. И раз, два. Горното обръщам, долното обръщам и ги разменим. Раз. Обръщам горната, обръщам долната, раз. Обръщам горната, обръщам долната, раз. Виждате какво е вече вашето внимание. Тоест вие правите нещо много по-трудно. Сега, ако искате, не правете с мен, защото да не се оплетете, но ще видите финалния ефект как е. Ето, това е. Така както се прави в Китай, с пръстите едновременно. А когато се прави едно след друго, става така. Виждате как е. Тоест много красиво. Това се нарича изплитане на куприна. Девойка изплита куприна. Те имат образи за всичко. Минаваме към следващото. Когато учех в манастира Удам, имаше много въпроси. Това как се казва, това как се казва. Сега, на китайски, как се казва, за нас няма значение. Но, събираме ръцете, правим движение надолу, обратно, завиваме и отваряме. Отново трябва да разменяме ръцете. И най-различни хора даваха идеи, понеже бяхме така многонационална гвардия. Основният език тогава беше руски, това беше преди 89-та година, преди Тяна Мън. И на този език аз бях обучаван. Китайски не знам, имам китайски студенти в момента, сега ще ходя пак в Шанхай за едни курсове да провеждам, но знам примерно 3-4 хиляди думи, които трудно ги свържам помежду си, на улицата мога да се оправя, но това не е знаене на език. Да, един от руснаците, понеже го пита, ти на теб какво ти прилича това движение? Той каза, и той каза, после водки. И си го и вижда даже. Разбирате на къде отиват нещата. А как ти искате си го
Да. Както искате, извинявайте, там има камера, камерна музика, се опитваме да правим. Така, всеки си има своя виждане, както искате го запомнете, важното е да го правите правилно. Това е малко по-сложно движение. Естествено, че то е трето подред. Готови, три и събираме ръцете. Един, издишай. Вдишай. Още веднъж. Сменете ръцете сега. Пак. Алски цайхен, който разбира немски, значи че е отлично. Чудесно. Сега да опитаме нещо, което е висш пилотаж. Скриваме едната ръка, малко в депото, да си почива. И с една ръка същото. Видим дали се оправя. Отвърна. Насам, навътре. Един. И. Два. И. Три. Четири. Сменяме. И. Навътре. Нагоре. Навън. Пред мен. И вас. Макар и странни тия движения се оказват, че са изключително естествени. Нищо не пречи на движението. Това са кръгове. Всичко, което правим е винаги по кръгове. Виждате ли, че това е част от окръжност. Ние се движим по кръгове, тъй като сме система от лостове. Идеална биомеханика на 10 000 години. А откъде знаем, че е 10 000 години? В скалите около Лодан, чрез въглероден анализ, се виждат тези петроглифи, които са изчукани от първите монас, че са на повече от 10 000 години. Тези 10 основни упражнения, които ще ги гледате там, те са точно онези в сериите, онези, които са от повече от 10 000 години. Представете си какво са знаели тогавашните мили китайци. Кой знае как се е наричало и народа тогава, сега те се наричат Джунхо или Централна държава. Държава в центъра на света. Естествено, от тяхна гледна точка, те са център. И все повече става център, както виждате. Икономически, политически, военен и всякакъв друг. Включително и на културата. Те са запазили всичко това за нас. От България това е запазено. Кукери и стенари, докато се не сещам от 10 000 години. Продължаваме напред. Не, че е лошо, но това сме успели. Последното упражнение, което ще вземем с ръцете, е следното. Поставяме ръцете си така, че дясната ръка да бъде върху лявата. Сега тези, които са с мен, трябва да го направят като мен. Аз казвам дясна върху лява, но слагам лява върху дясна, защото работя за хората срещу мен. Какво правя с това движение? Това малко по-трудно ще ви се отдаде, но не означава, че не може да го направите. Подигам ръката си по диагонал, нагоре. И я поглеждам все едно, че се гледам в огледало. След което отварям, и прибирам отдолу. Повдигам по диагонал. Отмествам. Поставям отдолу. Повдигам. Отмествам. Поставям. Повдигам. Отмествам. Поставям. Повдигам. Отмествам. Поставям. Отпускаме малко ръцете. Имайте предвид, че китаецът срещу мен, мой учител Си Синфу, той застава така и казва: делай ета, прави това. Какво можеш да разбереш от това? Това е също, което ние направим. Първо, че в мабо позиция или стойка на ездач, второто нещо, че той работи и с пръсти, същото движение, освен това той не спира и аз трябва да се досетя какво е това нещо. Тип, че идвам от бойните изкуства и вече имам черен колан от две от тях, айкидо и шотокан карате и така нататък. Идвам с някаква подготовка, но имаше хора, които гледаха, очите им станаха като чинийки за чай. После ми викат, я покажи сега, я кажи тези, които бяхме, нали, по-напреднали в бойните изкуства. И оттам нататък вече, когато почнах аз да преподавам и получих, както се казва, тапия за това, и аз търсех начин да го обясня. И начинът направих този. Това го няма в Китай. Никой не казва, сложи това е ръка, предигни с друга. Те го виждат, понеже това е кръв, както децата с висока сватбена култура, сяда и почват, дай чу покоро, 9-8, тиги-диги-дагада, дум-диги-дагада, там-така, тиги-ди-дам-дам-дам. И то си знае, върти и действа. Краката му го знаят. Там обаче те си знаят това. Това е техния начин на движение. Още веднъж се опитваме да го направим. Дясна върху лява.
двата пръста събрани, за да се събере и енергията, нали? Работим с енергия. Поглеждам на огледало отстрани, обръщам пердето и прибирам отдолу. Огледало. На другата страна отдолу. Диагонал. От другата страна отдолу. Диагонал. От другата страна отдолу. Диагонал. От другата страна отдолу. Сега ще направим чутовен подвиг. Едната ръка, дясната ръка, отива наляво. Един, два. И в момента, в който тази слиза долу на корема, другата се вдига по диагонал. Раз. Два. Дигай долната. Раз. Тази си пада. Два. Мисля само за тази, която дига. Другата Ньютон се занимава с нея. Раз. Два. Раз. Два. Повдигам. Махам. Повдигам. Махам. Повдигам. Махам. Повдигам. Махам. Повдигам. Плутнете тялото. Два. Повдигам. Махам. Повдигам. И вече стана почти непрекъснато. Виждате, добре, това беше перфектно. Имайте предвид, че всеки един от нас, ние сме много движещ се народ, за разлика от други народи, които са по-така вкоченени и много бързо ловим движение. Особено с нашите неравноделни азмени, нещо, което е рядкост в света. Само Индия, Иран, тук колегите от Турция и Балканите. И до тук това са неравноделните размери. Тоест ние имаме невероятен усет, природен към движение. Аз съм правил с мои студенти и докторанти от примерно Сенегал и това, които са най-добрите в ударни инструменти. Чукам имена 15-ка, Бучимиш, нали, има такова хоро, и направо очите им стават на понички. А, чакай сега, кой е това? И аз казвам, тиги, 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 дагада, диги, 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 дагада, дим, диги, тиги, диги, диги, дагада. Просто не може да го хване. Той не може да мисли така. Тая тройка му скача някъде в главата. Тоест ние имаме шанс да научим това. Хората са се чудили, нали, на мен и на още един колега има от Гърция, как така ловим фъстъците в движение. Тоест, какво толкова има в нас? Но ние сме от едната. Човек от Солун, представете си, той половин българин. Като се изкъпя вече чист българин. И кофа мръсна вода. Така. Той се наричаше Петрос Панамас, Петър Панамов. Панамов се е казал някога, половин македонец, половин българин, и всички сме тук. Та, идеята е, че ползвайте това нещо, гледайте го, много бързо ще го научите, като аз го правя съвсем фасулско. Така дет се казва, с хора с ментални дефицити може и те да го падат. Сега да поработим малко в краката. Това беше последното движение, което се нарича облаци в небето. За краката правим така, да застанем в поза, където краката са събрани. Приклякаме и тръгваме на наше дясно. Как? Единия крак го изваждаме като пистолет. И тръгваме на наше дясно. Раз и два. И сядаме до. Това е първата стойка ездачна. Представете си един голям унгарски кон, на който съм седнал. Прибирам този крак и вече съм си наставил. На другата страна. Раз. Полукръг. Два. Три. И прибирам кръг. Раз. Два. Три. И прибирам кръг. Раз. Два. Три. Това беше първата позиция. Тя е простичка. Тази беше естествената, но другата вече е неестествена. Защо ни трябва, за да разработим краката? Те ни придвижат от тук на там. Здрави крака, здрав живот. Както казват, здрав кръст, здраво семейство. Нали, не знам кой ме правите. Сега, продължаваме пак така. Тръгваме, приклякаме долу, десния крак напред, отиваме на там и сега удължаваме. Вижте как този крак е изпънат. Това се нарича драхманова позиция. Предното беше ездачна. Прибирам крака и се изправя. На другата страна, един, два, три, този продължава. Ето го драхмана с опашката. Прибирам. Един, отваря. Два, три, прибирам. Последния път за еврозрителя. Един, два, три, и прибирам. Следващата позиция е малко по-трудна. Как изглежда тя? Отварям крака си надясно. Един. Понеже това е под 90 градуса точно, другия път да дойдете с транспортия. И идвам на 45 градуса с този крак. Избутвам го напред,
и сядам на задния крак. Това е котешка позиция. Вижте как е изглежда. Тази е позиция на желева. Минаваме през позиция на желева и идваме в котешката. Връщам обратно раз, два. Обръщаме сега на ляво. Ляв крак, десен 45 градуса, желев, котка. Връщаме обратно раз, два, три. Още веднъж да правим. Така ли? Последно упражнение, това вече го разбрахме, номер 4, отваряме краката тук. И тръгваме с крачка напред, все едно че искам да бутам гардероб. Тръгнете с този крак, раз, два. Прибираме задния към предния. Един, два встрани и другия назад. Това е позиция на мечката. Това са основните позиции на краката. И позициите, да, само насред, на краката и позициите на ръцете ги разбрахте. 4 по 4, като джип. Цял живот ще карате и ще бъдете турбоинжекцион, дето викат робите, штар по штар, 4 по 4. Минете, вземете си визитка, напълно безплатно ви изпращам това нещо, пишете само упражненията, аз знам какво да ви правя. 20 минути!